Аз съм първи и единствен за сега заместник кмет, удостоен с приз на церемонията кмет на годината. Мисля, че Смолен последните години се превърнала в едно страхотно място за живеене с страшно много придобивки, основно с европейско финансиране. В момента имаме над 10 терена, имаме кино, имаме басейн, площади и улици и това всичко благодарение основно на европейските проекти и разбира се на помощта на държавата. Най-щастливия за мен момент е когато хората кажат, чакахме това нещо 20 или 30 години и вече го виждаме, може да го пипнем, може да го използваме. Започнахме добре, постигнахме много и съм сигурен, че с резултатите, които сме показали, с гордост можем да кажем, че Европа ни чува. Купуването и продаването на гласове е престъпление.